Božta i na Syna i na Ducha Svetija. Milosta na Gospodina i sukrasta, milata na Božta Boga i možnosta na Ducha Svetija, koja tu mu i dinva, da bat s vas, Sincata. Dragi hrstijane, nišnata sveta misa si preporočvam za dušata na pokojnata Mališkovnaca, a Gospodin Velčov je preporačva za zdrav na čokaj Edi i nigvite rodnic. U dnišnot evanđil začujem Isusu bažde, če židvete sa robjacite na greha, ne sa sinve na Abrahama, zaštot ne vršat pravbete na Abrahama, и Бог ните и на баща, защо тия не живеят тъй катит Господин Бог зактева от тей, и лече неща да приемат Исуса, който Бог го и пратил, че Исус и навиква на жидвете, че ако би бил Бог ваша баща, кай бийте ме милвал, защо аз съм от Бога и от них съм дошъл. На днешния ден да си изпитам душевността и да се запитам дали нашите правби са по олете на Господина Бога, ако па не форт му изходва да изпълним и да извършим олете на Бога, зато и да ищем прошка. Изповедвам се. На сатможния Бог и на вас, братя и сестър, че твърде много съм грешил с мисъл, хурта, правба и занемарени. Моя най-големия грей, зато моля блажината и за мен Девица Мария. Сате ангели и светци, и вас, братя и сестри, да се молите за мене, вас Бога, наша Господин. Нека да му се смили нам сатможния Бог, да му упрости грейвете и да му уведи у вечния живот. Посвети му по правбите на покората, разсветли му и укрепи му, за ние верно да отадем по пътя на Тойте заповести. По Ису Кръста наша Господен Той е Син, Който и Бог, и с Тебе живе и кралува в единство с Духа Светия. Усо те веко. Четені от книгата на пророка Даниел. У времето на бабилонското робство се занил напред крале трима млад.
Sidrach, Mishach i Abdenágo. Krále jej pytal, istena lui, či nepočetvat mojte bogve i neseklánet na zlatý tip, kogo to sam go izdignal. No, prepravne liste, zagačuj trumbicata, svirtjata i citurata, harfata i drugete stvar za svireň, homo da kliknet i da se klanet na tipa kogut sam go napravil. Ako nemu se klanet homo, zavufarla u jedna upalna soba, дали заима така с Бог, който завутър ви от моите ръце. Сидрах, Мишах и Абденаго са отговорни на крале Набукодоносор. Ни е нужно, честит кралј, да отговорим на тойта заповес. Ако наша Бог, когото го почитваме, заишт да му отърви, тогаз и от упалната соба, и от тойте ръце за му отърви. Ама ако не се догоде той, да знаш, честит кралј, че тойте богве не щит почитвам и нет на златия тип, когото ти се го направил, на шти се кланеме. Крале Набукодоносор се и разсърдил, образа му и планал, според Сидраха, Мишаха и Абденаго, и заповедал да упалат собата седем пъте толкус, от катица имал обичай да я палат. След той и заповедал на най-яките катан, на нигвите раи, да улуват Сидраха, Мишаха и Абденаго и да ги фърлят у упалната соба. Тие са ги фърлил, ама не и се догодил нещо. Него са ходил меѓу пламъка и са славил Бога, който и Господин на съто. Тогаз крале и казал на големашете, не съм ли фърлил трима млад у собата? У не са отговорили, тъй. На той казал надаля, аз сега веда четирма мъжие, която слободно ходат насам на тата у пламъка, без да й се догоди нещо. Четвъртия има снага, кача на един Божи син. След той се й молил, благоказан дай Бог на трите млад, който й изпратил нигва ангел, да услободи верните му слуги. Тия сам у них са се увервал и не са следли хуртите на крале, са се гудли у опасно живота за тей на Бог и за да не се кланат на други богве. Таз и Божията хурта. Thank you.
Господен да будет с вас. Чтение от Святого Евангелия, написано от святого Ивана. Иисус и казал на жертвете, която собервал у них, ако вие се опазите моите урта, за Истос те моите ученец. Тогава запознаете истината и истината за услобода. Тие са му отговорили. Ние сме синове на Абрахама и никъде не сме били робия на некого. Като ти можеш да обажда за услобода? Иисус ѝ отговорил, заисто го обаждам, всекой, който направ грей и робях на грея, робяка не остан заманю къщата, сам сина остан заманю къщата. Ако сина го освободи, забъдето истина слободне. Аз знаю, че не сте синове на Абрахама, ама вие тръсят да ме убит. Защото не сте приел моята урта, аз обаждам такос, како съм видел въз моя баща. Вие такос правят, како сте чул от ваше баща. Тие са му отговорили и са казали, наша баща е Абрахам. Исус ѝ казал, ако сте синове на Абрахама, правят, како ти правил Абрахам. Вие ме тръсят да ме убит мене, челека, който съм въртувал истината, която съм я чул от Бога. Абрахам не правил такозе. Вие вършат правдите на баште баште. Тие са му казали, ние не сме незаконни синове. Сам един баща имам, Бог. Исус ѝ казал, да би бил Бог ваша баща, бити ме милвали. Защото аз съм от Бога и от них съм дошъл. Аз не съм дошъл от самише себе, нека Той ме е пратил. Тези са хуртите на Светото Евангелие. По хуртите на Светото Евангелие никога да му се опростят нашите грехи. Драги братя и сестри, отуе свето от време на големия пост, да се молим на Исус Христа, Сина на живия Бог, който ищ за сите хора да се завърнат и да имат живот. Господине Исус Христе, отече ден на милостта, преправи по свете Твоята черква за достойно да празникува Великдене. Помагай Светия Баща Папа Франца, наша бискофиоза и Сътя Твоите мислец, за отсвисъс да приема цеха дух за посветеванит на верниците. Дай на Синцата Твоята милуса, с помощта на един хубав изповед, да се помирим с Тебе. Научи, Господине, народите да се помагат и тен друг с братска мила, за тъй да бъдат помогнат гладните и сирмашите от на света. Упрости, Господине, временитите педивс на покойната нация, за която препоръчвам тази света мисъл и приеми обичните радости. Дай, Господине, здрави Твоя благослов на Еди и на неговите родници. Избавяй, Господине, душите на нашите покойни от местот на очистинто. Съд мож небишни Боже, наш свет Боща, не дай глади на нашите греби, нег напомери Ти адус на Твоя Син. Зато и смилимо се нам и упростимо нашите грехи. Зато и те молим по Ису Христа, нашо Господин. Благословен си Господи.
Молитися, се, браття і сестри, за моїх ваш алдов, та бадмилим вас Бога, сатможні обошта. Господине Боже, който си наша баща, от Тебе са дървете, която ги носим, за да Те почитваме. Хържи мою много части за увечния живот, по Ису Кръста наша Господин. Господин да бъде с вас. Горе сърцата. Хвала да даваме на Господина наша Бог. За исто и достойно и праведно, вредно и спасителну, да Ти зафалваме за мани редом на Тебе, Господине, свет баща, сатможне, вічне Боже, по Ісу Христа наша Господин. Моката на Твоя Син мой донила спасинто, иниквата откупителска мила, му дека да славиме Тойто величанство. Зато и ния, тъйка Тито ангелете и аркангелете, Духвете, коят стоят около Тоя предстол, и сатера и от небето, пеим имна на Тойта слава, и заедно с Тей безпрестанно да Те казваме. Господине Боже, изора на всеку светус, за Твоите молим, посвети тези дарве с русата на Твоя Дух, за да бъдат за нам телот и кръвта на наша Господин Ису Христ. Той напред да се даде самоволно на патени и за лебо нигвите ръце и да алфала го и разчупил, и го и подал на нигвите ученец тезе хурте, за мед и яштот той сънца, че той и моето тело, което за вас за се дади. След вечерете истота и залунигвете ръце калежа, отново и дал фала, и го и подал на нигвете ученец тезе хурте. За мед и пит от них сънца, че този калежа на моята кръв, на новия и вечния закон, която за вас и за млодя за се пролеи, за упрощин на грейвете, той правет за моя спомен. Ето тайността на верата.
Tu je Господь, Господине на веслами, и Ти є Дух Святий, За Тој га славим спомена на смрта и ускрасненјето на Тој Сен, Те пред насем, Господине Боже, лебо на живота и калеша на спасинту, и Те зафалим, че семо направил достојне, да стоим напред Тој тулеце и да Те служим Тиве. Те молим с понезност, никаму пребери уидно Дух Свет нам, която земем дел от телот и кръвта на Исус Христа. Спомена се, Господине, за Твоята черква, разширна по целата земя. Направи я съвършено умелата заедно с наша света баща Папа Франца, наша бискуп Йоза и със сътя местни си и диакони. Спомена се, Господине, за Твоята покойна слущина наца, която си е извикал от този свет в Тебе. Та покръщенца и държала си с укръста и по смъртта и станала прелъчна с него, допусна да отскръсна с Исуса за у живота. Спомена се и за нашите братя и сестри, която са починала с надеждете, че за отскръснат, и за сате покойни, която са намерли милосърдност в Тебе, и допусна ги да видят светлостта на Твоето лице. Те молим, смили се на нам, Синцата, за Тъй заедно с Майча Божия, Блажената Девица Мария, със Свети Йоза, Тейно Заражни, със Светите Апостоли и със Сътия Свет Си, която почна ваницата блемелна, да бъдем делни се на вечния живот и да Те славим и узвеличаваме Тебе, по Исус Христа, нашо Господин. У Ісу Христа, с Ісу Христа і у Ісу Христа, імаш Боже сатможне башта, у єдинство з Духа Святия, сего почетва і слава, уса Тебе ка. Аку Бог і наша башта, і ние сме нігвите деца, тогаз, с братска мела да се упростим един на друг и тая можем да молим. Баща наш, кой се на небето, името Те да се посвете, кралиството Те да доде, волята Те да бъде, каквито на небето, тъй на земете, ката деншния леп наш, дай му нам днес, и упростимо нам наша дълът, каквито и ние опращем на нашите длъжници, и не дайме увежда в напас, него му избави от зло. Избави му нам, Те молим, Господине, от всеко зло, дай милостиво мир у нашите дни, за спомощта на Твоята милосърдност да бъдем замани, освободени от грея и обрани от всеко измамване, за да чекам с надежда вечното блаженство и стигането на наша Спасител Исус Христос. Чето и Твое кралство, мощност и слава, Господине Исус Христе, Ти си наша мир и нашето помирение, зато и Те молим, не дай гледа нашите грехове, него верата на Твоята църква и хържи по Твоята воля, единство, слободност и мир, кой живеш и кралуваш оса Те века. Мира Господенов никада бъд зама и с вас. Умирайте се и да здрави от сви сърце. Никада станува мира зама. Света,
Ето ягне Божий, ето кой земе грейвете на света. Блажин са онез, коят са позван на Господа от Исуса Божито ягне. Господине, не съм достоин да влезеш под моя покрив, него рече сами на хурта, за здраве моята душа. Господине Боже наш, сакрамина таковот сме к преялникам убат цер проте хрдјевот од нашто срце и убрамба у неолте, по Ису Краста наша Господин. Амен. Дали крстјане, тъй катит сме изјавил, сега след светата миса, Господин Монсеньор Августинов Дюка за почне душевните дене, духовните дене с първо промислива и зато и го замолвам да не се манят, нека да останат, защото заслидва медитацията на Господина. Сега пак да ищем Божий благослов. Господин да бъд с вас. Нека да ву благослови, да ву обран вас всемогния Бог, Баща, Син и Дух Свет. Светото ми се извършило и дете се и живето умер. Фала на Бога. Thank you.
Господар, Пантор, мой да изпееш още една песма. Песмата на Духа Светия да изпеите. Съм малко да бъда ти стърпля, да пробвам дифузори да съм го донил, ако за отаде. Баща наш, кой се на небето, името да се посвете, краиството те да доде, волете те да бъде, катието на небето, та и на земете, като денешния лен наш. Дай му нам днес и опрости му нам наша дъг, катието и ние опращем, де му вижда у нас, избави и взлава.
Dumnezeu plătește să dea. Fală-mi văd, Iisus, nu v-ați dat stătucă, e ca titură gospodările, păcuioși, ne-i necui mu slușe, i te-i di pozdravim. Погодите се изявил по-старите, оле пантът, оле не пантът, ама мистионство се е държал фурт на 3-4 години и мало и ден кръщуке, лев са те черпа па сме манал. Сега пробвам на ново. Никой кай не може да две уме, треба сенцата да препознае. Категорията за мисионство е най-големия мисионер и бил света Павел. Той останва за черквата се дума, че по-уше и рапта от кътицата и другите апостоли. Па в неговата работа, в негово действо, меѓу другот и имал тал и од многу непријатни, очи жални догодјаи. Душал и се напрелегал Грск, во столицата Атена, почнали да предикува у Ареопага, место од каде се е пребирал различни хора, да гуртуват за новот, за некпачното. Той, кај че оној време за първа фит, кај ти бил изучен, на филозофите ги гуртувал на тей на язик филозофци, на политичените, лека че тей. Сам че си дали сап, че какво хазна и имал от сад туй. Не некаква жална. След първите предит, кайче, неколко стъма са се преобърнал, са почнал да верват у него и лепо него и сукръста. И ден го зват Дионизиус Ареопагит и една жена Дамария. И още неколко стъма. Па, като се иманал от тука, се отлача, че више да не предикува от нещ друг, отвън за Исуса. Нема кар какой, нек за Исуса пропнатия. Стигал Коринт, там место ти било пълно с маринари, на младите му стъкленче ти било, да речем тъй сата радост, покварните жени, бло и там пълно с различни барачи, а той предикува за Исуса. Плена жътвете е бил един скандал, на паганите какво подъртувам, усукан работ. И па, тук са почнал да верват и да се кръщат. Баш Исус се явил на света Павела и му дума, не дей да те изтрай, уртувай и не дей да мълчиш. Ото аз съм със тебе и никой не ще може да те направи нещо хордел. Ото този варуш има младие, които верват у мене. До тука за Исус Свете Горте. Тъй, че Свете Павел и седел година и половина и тука и утемелен едно от най-ятите друштва, да речем тъй, на християн лъга. Не ще чуйте, а не чуйте. А почуси, се чуйте, но добре. Тъй, че почнавам днес за представа и аз Исуса на кръжа.
и за Бола, за проклад Иисус, да уякне у вас, у нам, верата, че Господен Бог му гълва, толкова смог, че му дал небо и да родиния сен за понигвата смърт и ние дойка да живеем. Како зламенуват душевните дене, але месионството. Не може да ја обада влащ. Има екзерчици физиче, не? Аз ми правя спорт, бегам, тичам, се чупам. Ама има и, ние сме блъкращи в теологията, душевни упражнения. Але върви вече един спорт, ама на душата. Стои в робам, дърчим те е, да суякнем душата, за да сме кадърне да напуснем съд, които и пречуртя, за да се доближим до Исуса, челе възник се пак вам да стигнем до му свети Игнац от Лойола. Къд сме бли у Личея, па сме имали до голем лист, че каква книг би било убеве да пречетиш от литературата универсала, за да бъдеш га свършиш лицея, не да бъдеш некои, да развеваш малко повече. Па един маджерин ни написал там, Иштен робя и, кай че робвете на Господа на Бога. Лето, сега на нам не каните то баш. Але той не е бил християнин, да ти написа Бог да ми зви робве, зви сърве и дещери. Ма не той главно. Кай че ка лудера, и на вонче сараче, не видят сега в Украина и пълно с такви с деца. Баш преказва некой член, са пътал председателя на Тейна, какво ти е най-страшно от този бой? Кай тези дени са минавал на едно место, па най-страшното е било едно 6-годишно момче, страз бащата и майката, вика, реви, а на баба тича след ни да ти изяла да й бригува, не дей тръс, че ти я са мъртъв. Лепо страшното и дива. Но па този калудер пата и но такозе дете, и нос поменева пияцле, пазарли и бло, але сега го уче. Мене от катанте, видиш ли кай, тези са услугувани, са слугите на царе. Тогаз надая гледат, удрият там, колко куштува коне, кравата, колко зададе, колко заман. Видиш ли кай, тези са слугите на носците. На друг мест, тамай чукат, най-мал гълтат да се огреят, видиш кай, тези са робиятците на петието. Па тогава мане ния, пита калудера, ампа ния, ние кай сме судите и трябва бъдем робиятците на Господа на Бога. Пе защо и ние от той завъртувам, къде мой да се доближим по-обе до Небесния баща, до Исуса, който най-више е платил, за ние да имам тази възможност да се спасим. Тъй, че тези дене са един Божий подарък, който размева. Едно божанск викане, за да спонтовим наша живот. Тоя викан се догажда от радост, от мила. Върви една покана за нагозбата на Божията хората. Лега додем на миса, видят и вие, че има третала. Ние не се мислим ово на пречистим, че не приемам Исуса. Да, ма не, най-пред му на ран, с негова наук, че не има тречат, едните
Тогаз дой Господен дистун мач, и той се държа по умъса, тъй той рана, душевна рана. Па тогаз дой сред мъса, че Исус дой меѓу нам, по освет от пречистин, лем на раз него от тел. Тъй, че и ние лес Божията ортъйщам да се наранам. Кой знамерил тия мисионство, дърчим те? Пале Исус. У него явния живот повше пъте си и пращел, неговите ученец да предикуват, да научат хората на истинския път, да научат на правцата. Ома особеди и пращел, като съд е съблено около них на светата планина. Какво е рекал тогаз? На мене ми се е дала сата власт на небето и на земете. И де дара направет да бъдат ученицата народ. Кръщай ти во име на Баща, на Сина и на Духа Светия. Научет ти да държат сът, оно и кои съм ви заповедал. Ето аз с вас забъда усът еден до накрай живота. Тъй, че всек бискуп наследник на апостолите, всек местник пратен от бискупа, изпълнява волята на Исус Христа. Кога учи хората, кога държи мисионство. Тъй, че и господин Стоянк не дошъл, че като той висок погледел, у кои плотенск сели висока турната, че тогаз би седел в Инговая, го и пратил бискупа. И сега, че мине ме и позвал, зламенува, че некои отгоре му и дал той надъхнен, че бишнова и лепо техниката сгане сам бишнова. Плотените имат нужда за едно подновяване. И пазар, че ако е чуй, то Бог фуртур това. Сам, че ако сте видел, сте здали сам, никъде не сме живели толкова слахма, като сега у модерния свет. Изваруше, твидеш и ушите отаде, па там слуша музика, се троса, челетка е дет не щи да сгледе душата, дет сам земайско отгледе, той не щи да чуй Бога, не щи да чуй Божията урта. Плей панта кача дете, има наоколо черквата, тук е, не, това не било толкова с празна къща. Дзоне секът съм чул и паса седел от ей, не са дошли на меса. А друга баба от надан шиштрига, стояще, найди си патай. Пъпли и дойду тука. А да ти имам два разка, че е мой бромлук. Та че и устата, че Бог вика, сам ние ако се правим, че не чуем лето, каза и наша майка. Обаждам господин бискуп, праща мисниците, за тия да стражуват върху верата. Та че у днешното време, тези душевните дена, може да се държат трудни, ти дни за направен, може 8 дене, света Игнац, той правил 30 дене. Всек ден за се сретен по два пъте, то би могъл и повече пъте. И тези, на тези медитации, жилте се намерват в света Игнаца. Кой бил този? Един шпаньолец, офицер, са го сакатли у боя и стигнало един шпитал от сестриле, ка лудери сте са влада в шпитале, па той како си развел, не да му дадат нещо да чети, да му дадат идеи роман. Па ти я тръсат, кай ние не имам у манастиря, у библиотеката романи. Ние имам сам свет пъсво и живота на светците. Па и бил сърдит там, па наситне, ко да прав, не море.
Да знам како ти мај, како ти му дават. Но во тој бло почнува нет на него од преубарнин, че ле и тој цела на душевните дене, да обрнем дирекцијата на нашу живота, ако треба. Но па тогаз, обаждам тој, след дали промисливање, след још млади школ, утемелил језуитите, Раул наша и тој у то зрет и влезал, але тој изгледа првата година, дай Боже да сврши. Те ги пращат у различни држави, да видат различни култури, ама и во знам има у Клуш и у едно време и мало Дева. Па и ние мислиците га ищем понадал Бог да промислиш живота, па тези екзерчици да речим, ле мој ден да правиш има възможност. Ама ле ние 10 години Алба Јулија стои сме крену от тридне, а у постно време по една неделе. Ама ле тогаз га су в школа и било друдјаче. Сме бле на миса, смејал ка ти треба, ама сме одле на тез предвид, сме чел чарковна работ и тај на тај сме се промисливал. Не да мој да си измислят, ле вие не може, ле заседиш па се сваде с кокошката, с кучето криз кумшичето с него, калуртуваш. Мале там се и мълчел, па след една неделе мълчен, след га се изповедаш, сега се мислите, па каче сме бле, леда нърча, упростено, ма върве, сами че скрият да се смееш, толкова стигло лик на душата, че не се знае какво да правиш, усещаш нуждата, че да продумаш. Тъй, че тези душевните работи, промисливанията са много главни, але извисва, като ти задържам. Але пробвай, чето ти може тъй, тези дни мак да сгледам какво съм правил в живота и полик-полик да замам от лъчба. Че ние сме по-стар тук, че от дените още ги имам, като ти запробвам аз от сега нататък, але да живее у като днешния живот. Тъй, че... Кай, че един доктор, ето и да бъде уж за Свети Игнаца, че ле се въртува кощиш за него. Гайдеш да правиш долвни дене възник, па той те облигирва, па пълно и там с нечездуве, па с хъжда и с стравът работ. И тъй надале, нечестия раб, за да ги отстърне хората. Па кай, че един доктор, се е описал и той да замдел на тези душевните дене, ле за да вид како е там баш. Па, иден него дугар, като се извършил съд, го пита, но бе, како сме дел? Како се догажда от тези душевните дене? Бе и кай, отговаря той, баш съм видел страховит работ, нечист, бесне, страховит. Да знаеш, че и сега се ръса, га се мисля на съд той. Па другаря пита, па ти държа тези нечистите и дивия чета и въждайте и съд. А доктора отговаря, бей, да знаеш, че съд той бло вътре у моята душа. Разберете. Съд той е грозоти, и бло моите владани. Те са бле моите грееве. Ама фала Бог, съм се изповедал и се надевам, че съм се ослободил от съдто и за довека. Тъй, че той цела на душевните дена на мисионството, да се ослободи човешката душа от робството на греха, и да му издобре на ново с Господа на Бога, да му помогне добре с вас да имам с небесния Божда. Сина урта да му науча да изпълнувам по-обе Божията воле и по ния и наш довека да живеем. Кой има нужда за тези душевните дени за мисионството? Мисля от съдто, което до сега сте чул и сте разбрал,
se celegi, se crăstiană, himă nuștă, măcar necu cu spătău juotă, zătă cozenești. Lădie nu băș himă mga țăt dă ubaștem, zgami dușlo u pameți, na prime lădie se ispoedu, să juot se ispoedăș. Ама от време на време, патай, макар и наш, а от ваша годината, особито ако те дойнеш пей паптия съм и обаждел аз, ампа този грей съм го изповедвал. Ампа като съм бил млад, съм знал, аз обявя да се покая. Тъй, че има таква възможност, че да идиш да се изповедаш на голем ден, а га щиш най-наситне. Субадиш от ситния ден гревите, път казвачи ища Господина, Господине, ища да направя общ изповед, да се завърна, да спрегледем още наш и да спокая още наш моите греве. Той се зви общ изповед. И тако збойхимо католичанската черква. Има християни, кай че некои обажда, че са три групи. Има добри християни, има благави християни и дума кай че има грешни християни. Един французен Паскал прочу дума кай, има само два фела християни, едния праведни, ама тия фур се рачуна, че са грешни. Светците са правили тако. Се бичува, пост, и добър, прави чуди са, то обаче, че и грешен. Але га гледаш, се гледаш тебе и гледаш Господа на Бога, але сигурно, че се усещаш недостоен. Те са една категория. Праведни, па думат, че са грешни. А другата са грешни, па тия викат, че са праведни. Не, ма тия са правят. Да. Тъй, че, амале, Светот Писмо има наръчване за сите категории, които се ръчуват, че и свет, ако държи тези душевните дена, але да се труд да бъде по-добър, да бъде още по-хубав свет, който и благав, но в Светот Писмо пишкач, да би бил горъж, а студиен. Ама кац благав, за те изпюя. Тъй, че на тези Светот Писмо и наръче нещо повърш, да пробват и тия да се турат управия път, управия ред. Але у нея да се рачунат, че са грешни редия, като са живи още ни късно, да се изпоедат, да се покаят, да се издобрат с небесия баща. Па Исус дума кайче, по-голема е радостта за един грешник, който се поправи чето за 99 лето и знайте, която не има нужда за поправение. Защо? Плев първ ред за той, че грешника, който се преобърна, тур таква с голема трудба, че не е лесно, че ангелите му се чудат. Преслушайте кайте следната догадяя. Некои у месионство, у Нова Гуинея чета, па преказва, че кати са се преправил паганите, за да се покръщат. Напред кръщен с един ден, са заклал един голем огън. Паганите, които за се кръщат, стигат натварни с различни тип чета, различна ствар за мади, амулете, такоз. Сега кажи мига, отколко ти извисло, че забъдат ли кръщен, але не. Който баш ищи да бъдат кръщен, трябва да фър огъне сате тези ствар. Стига една жена, спълна престълтя, различна кръв богове. Се доближва до огъне, ама на нек разкъч напред огъне и застан.
направи още краскач и пазос там. Се мисля и още един разкач отстъп. Су тега ръце, ама не е сварла да фърло огъне, че е пребладела и кренала да се раз и отстъпла си един разкач на надзад. Мисионара на лей той там, се доближил до нея, кай миш бай, остави. Још мак за се преправиш, отказ габай с другата група, за се кръщиш и за бъдещите дещере на Исуса. Ама да сега иш да бъде Исусва. Та че устъпла три разкаче, ама като и фърла кай типвете, скривете Бог в огъне и препадна тъжко и паднала доле на земете. Помарисва, тази догадяе, че той свиния е с нашите грейве. Ама му е мъчно да напуснем туя, онуя, онуя. Ма то ничи и тъй мъчно, мале има кой брига, за да му бъкне туя главата на чистия. Къча га се изпоедаш, га правиш грея, плесате тъй правят, какво ти брига? Как би щел да се изпоедаш? А, какво зачи Господен, какво замисля за тебе? О, не обажда, той не се обажда. Аз като съм учал обрища, па след нек месец вая, съм чул па от старите, в неделя съм обаждал, че не са вземел младите булч у крунцата. Прики ти, па кай ти е со грешния живот? Па какъв грешен живот, ле, Господен Бог, и направил сакрамената на женитбата и сукрас. Но па тъй било и с изповеда. Па кай е срамотните грееве, тия не се обаждат на Господена. Бъдгазли, какво за обаждаш? Але обажда, че са лизнало майста. О, кай какъв грей, съм лизнало петък, яо. Лизарихте, ама не дей попържа и сата ден, и не дей и не дей тяпа сата ден на, на улците, той грей. Не че лизнала, че забравла, че и петък. Тъй, че и тъй изпадла сте чули тази живот. Но мале, се мислете и вие, колко път е до сега, тъй вервала от тези работи. И гай била в нужда да се и молила на тей. Колко път е напред тей се и ръсла, гай грешевала, по сега да е чвър огъне. Мале, изходно, или тук аз ви ти било редка, се е кръщала. Тъй, че сега та веро мълата, с която Исус Крас я е откупил, зато и думам, че и за нам. Ние, която пробвам много пъте, аз сам нареждам няколко, с някой трябва да се отучи от кражбата, някой от петието, някой от лъжата, някой от побържните, някой от клетвите, някой от блюдния живот. Плесато и то не е лесно. То греве, греве, сега знаеш какво ми шло на памет, че покрай общината, ле се седел, която се седел, що е бъл старни, са ви чули аз от деда, вратата са бъл фурта, портите фурца бъл торне, по лето какат рангата, вечер свърват вредичите, гъстите и те надая, но па са се залъчили, па са влезали цел чупор, че ле вредичи и гъсти огумнат. Па слушчината, някой от моята родбина и била баща слушчина, зато и знаели дед, пока и нан, баб, па тези не са нашите. Какво ищеш, кале, Бог ти ги дорило губното. Я затурите сам. Тъй, че имала 500 ланца на земе, ама не и убега дойата я е сам. Иначе порче гъсти. Тъй, че грейвете са 100 фела. Ле, всекой знае по какво трябва да се бор. Лисно ни идърчим, ама ле с Божията воля.
treba da se odlačim da ne služim telot, al stomaka, nek da služim gospodara Boga, če le telot i pipe i smiču na čista sreda, ili uzemete za stigne pipe i zabod. Odeve sem rekel, da sledim i sugrasta je mačno, da ven se dobro možda sledat, ama grešnika koji prejeme nešto novo, da se odkazva od vitot, treba da napeni ostro, za da mu izhod. Ne letaj doma i baštata na raznesenje, vse le si ga svečul skor, dve nedel, na bulemija sen. To zato je brat i bil raznesen, pa se je vrnal, i bil mrtv, ama je pa i živ. I močno, ama se je splaštil, da se usilim, ota se borba za oslobodevanje od greja. Od radosta, ko ga predelem, za bod večno. Od kako zaurtujemo to je vremeno misijonstvo, pa od gospodana Boga, kača izura, nasad deti koresno za našto spasenje. Ne za sitne te dene, za grejvete, manem, golem, za nebeto, za purgatore, za pokale, za sata i taj nadaje. Kaj či naš jedan car od Persija i prebral vas nek najnaučine te hora od njego carstvo. Trema se se jave, pa car reč pita, kako misli ti, či je najstrašno na sveta, ali na zemete? Prvi odgovare, najstrašno je bolesta. Nega zbolnav, toga znet za nešto. Drugi obažde, najstrašnata robota je starosta. Znaš kako izbil i se ga nešto moš. Zabraveš, da se kadara. Tretja doma, i to za odgovor bi trebalo da zapamtim, najgrozovitata robota je togaz, koga će leć zastan napred smrta. I več more da prepoznaj istinata. Mu izmena života sa ništa, sa zdrebulen. Ništa je pravil za hazna na njegovata duša. A si ga le vreme više nima. Pa le po strašno to i nima. Pa le za da ne stegne mi nije od tako ze stanje, zato i gospodin Stojan se je odločil sa smrstjonstvo, da spomognem srcata, da se odločim koresna rabot za dušata, za našto spasenje, za večni život, da pravim. U misijonstvu so se promislival, za kakva vrednost imat, naprimer, nakazete, srmaštvo, poslušnost, postenit, pomana davanje, molitvete i taj nadaje. Spomenevam, či je hurtata za spasenje na našte duše, kako upotvanje za odama, upotvanje kvijet i dali den gospodin na care od to tretji od Danemarka. Da bi je bil 20 godišen to car, mlad, neizhoden, Ljučal vas jedan mislić, dok nauče, kad je da se vlada s negvete podložnete, za da ne greše Boga, i kad je da znajde vas nova zema i svod. Slušaj misli kako zlav i mnogi zadovoljiv sa supatvanjit, koji ti je dobavil teče, prištel da hriš nešto gospodina, kad će da plate. Ptice je dumal tugaz i polvina državata za tije dama. Gospodine, ubodi kako ištiš, toliko sam zadovoljen, su potvanjit. Za ko spomenuvam, če taze je i mojta žilba u svaska, če kako i sa skog za me platit.
e Gospoda ni via. Pale moita žeba bi bila taz, spasent na vašte duše. Kaj če ako nekoj, ako as siga, makar i na duša za preobrna, pa tu i povredot blagot na celija svet. Pale daj Bož, na čije smene iz Gospodinovete i srca da se preobrnem, sej po isiva slavosta, srca se ispovedam, če i papa, никой каче от злъж, който важда, че нема грейве, зато и да суменим и ние нашата, нашия живот. Не уж пак за метър пет, Господин той ме оплаша, каче от половина сад нагоре. Така че, уж пак за това, за покората, сгава и да крейдем. Покората и у нас крепост, по която научим да мразим грея. От грея и едно извънредно увредване на Господа на Бога. Или се отлъчим да се поправим, да се пазим, да не сме скорим, че душата е по Божията прилика сторна. Жилте на покората се намерват у мълата. Мълата, с която ищ, да поправим, ищем да поправим оной, с кои сме увреднал вечната мила, че ли Бог от мила му изторил, от мила и пратил Исуса, тъй часък се паза от грейвете, да съм чист, па от мила като Господа на Бога и права. Той толкова сума управил, па защо аз да го затая, защо да го мускура, защо да го напусна. Видю стария закон, ама и у новия закон четим, обърнете се от сви сърц, като мине, казва Господен, къти с пост, с рев, с оплакване за гревете. Съдерете сърцата и не дрейте. Върнете се от ваша Господен, чтой и милостив, благ търпащ, пълен с добростта ус. Чети му Светот Писмо. Грешният челет има дълж и длъжен възниква добросторнич. Когот Бог пъте го вредва с како? Пале с незафалност. Кар чи за него, че и незафален, субадър са твърди от. По неговата мъка Исус и до нея съвършен задоволване, на небистия баща. Бог захтева да раптем заедно с милостта, която я добавим. Милост, която я добавим, да се преобърнем, да се поправим, да напуснем хордевод. Ганосим задоволство, днес прелечем си с Кръста, който ме ослободил от петипсите, от грейвете, мой серед душите, тогава скат той се алдува зарад там на кръжа. За да сме простени, имам нужда за мен да правим покора за грейвете. И за грейвете на света, напред Бога сме братя и сестра. Тъй, че отговарям един за друг. Едно мънен купче хора е като сме ние, сме кадърна да изволим опрошка за бродията му. Пале пантете с Лота догадяята и с Абрахам се погажде, ако намера петце, за опростиш да се тваруш, за опроста, ампак от 40, ампак уфалят 5. Па се стигна да се погажде с Господа на Бога, че нет 5 праведни не намерен. Сам Лот, неговите дъщери и жената, мала и тая била куриозна, се обърнала, макар че и рекала ангела да не се обращат, като и летела на Содома и Гомора, съм поревата тиша, мала и кай че покаменела. Тъй, че отговарям един за други, да не се оплашам, то и усил, никъде не ще чуш гласа на добрите, тия мълчат. Унездът нодът на мисъл, унездът нимат мисъл да
se va înlătuți Господа Бога, unde ești vicat. Ама ние малко, ако се държим, ние може да измолим за Господин Бог да благослови наш сел, нашите къщи, нашите фамилии. Много е нужда покората, за да се обърне света. От една страна да се откъсне света от грея и да се доближи до Господина Бога, това Свети Иван 23. Той се догажда, ако се изповеда пугаве на ситне, ако замам дел на светата мисъл, макар неделе, ако се пречиствам. Га се изповедам, добавям, да се измолям за покора. Ама отвън той е нужда за поправен, за издобреван, че не речим постен, не мога постенит, са три работи. И да се затайваш, не? Е постенит, ама и помана даването и молитвата. Те с трети работи. Какво можем ние да дадим на Господа Бога? Какво покора? Але да бъдем изтърплив, капатен, гам стигнат наказе, неправедност, незадоволство, але че да се изпълним хубаве нашите длъжност от дома, баше никой да не вид, никой да не пофал, никой да не зафале, уката денешната работа, укрепостния живот. Дума па Свети Иван 23. Покората трябва да я вършим паметно с мера, че извисва между какво стани и дежувей. Последният пата извисва от наш здрав, от наш стан. Големите затайваните не са за себе. Сам са за много малко душе. Бог да просто тайк си ме и да кажа свал, не съм уносил книги. Но пока и газа спосолиш, не газа съдиш да ядиш, не, уртувам и хубав яден, не. Тъжко и със жене, тогава си критикувам. А, нема доста сой. И блок солин. А, сега и кисел, сега и туя умре. Па, той чел в Свети Франца, че той посоли с скрум, но пока и яш тел. Пока за посоли, хрик посоли с тел, аз не щарик, не мой тако заяма. А тога с друг светиц, га имал напасе против шистата заповест, деветата, па се и фърл обудлите, но га и тел, треба ли ти още грей? Тъй, че ние за светците обаждам, че повече пъти се чудим, ама не може да следим, не може да не всеки сторен да направи голем работ. Ама всеки той за пост, толкова за мол, толкова за тайва, що той може да направи? Ние никакъв бай. Напред Господа Бога е главна и добра и таколе. Мънената света Тереска, не съм се молят на ния и я познават, та обажда кай. Делик да бъд от мене, да се спореда с големите души, думата, която от 10 години са се затайвали. Аз съм правила, не съм правила отвън мънен затайванията. Олег, аз болнав, тай мала проблем с дробовете, зато и брелата и рана. Аз кай, че съм пробвала да не се зъба на никог, ни на поглаварите, на старите сестри, калудири, за да ти помагам. Такви за мене, кайто дреболен съм правил, да никой не цъптя съм. И той ми е изходил за да изпълна Божията воля, и моя живот, живота на Исуса, да бъде летена живот, допаден. Тогава се и догодесния, че болнава, па се шита из манастире, па
povede jednom onči, pa kajč ko iste, kajče, a sam na Tereska. Isus na Tereska, a ta obažda. Pa tu gaza, a sam Tereska na Isusa. Prvo ne pravila golem rabot, a ma imelvala Isusa od bandjeći vratku den. Koji tiš kajč da doc sled mene, da se otvrde, od sam zime, da zamkrža duma Isus i da me slijedi. Bog iš da otvalim od našto vole, da se ostavim na njegov, da božansko vole. Za taj vanit nije cilj, nego i den antrenament drčataj, za da stignem da milvam Boga i bližnika. Ka pravam pokora, makar kakaj podmešt da mu uzrokuva, tuga jaz vred nešto, ako ta pokora je vršen smela. Greja, znajte kako je greja, ga nemam mela. Izdadim mela, da je izneverem. Gospodin Bog zahteva od tam, da donesem pluda na našta pokora, vrve da vzložem našte prav, koja ti vršem od mela, od dobrostivost, за да добавим тъй опрошка. Свети Питър той како дума. Мелата прекрива лущената на нашите грееве. Последни дни знаменува, че за ще се пазим само дяден. Него от съд, което му изпрече у нашето душевно напредуване. Тъй, че може да бъде една персона, може да бъде на нас. Макар какво. Имате да злуват петит, люди свадат той и тей на спорт, ортуванит за ората. Третия губят времето с телевизорите, с телефоните. От макар какво може се отлъчиш, ако ищеш да напредуваш, да се доблъжиш до Исуса, че не. Га се бъкнеш у нещо, но тогава муца и сина, обрища съм има някой колко дедет рок и коя съм летам. А, кай аз моля Бога, всяк вича. Па како молиш, деди? Муца и сина и Духа Светия. И толкова си бъз задоволен, колко многи направил той за Господа Бога. И рикал муца и сина. Ама че и попържил са тъдей, а па той како, той дребулен. Тъй, че у свъска с постените. Знаете како дума свете Анзелм? Тъй, като и тръпците са сторни да фъркат, тъй, че лека и сторен да прав покора. Не че га сплат, не че га страт. Да робчим да се затайвам. Ако видим, че тази работа, му отстърнева от хубавото, от Господа на Бога. Потерата, за да опращем гревете и дали Исус на апостолите, тъй е, че от църквата замен по кръщен и по Евхаристията се опращат гревете. По кръщен му се изтри източния грей, не зато и кръщем децата, а Евхаристията се мислят на сред мисъл, ако сте улагал, какво речи мислика, га преобраща е вен на Исус Христовата кръв. Кръвта, на която за вас и за плодия тъма, за се пролее, за опрощен на гревете. Той не таз баш не съм и улагал, ама там вики турно за опрощен на гревете, на сред мисъл. Върва кръщен и Евхаристията. Да, я Исус и утемелел изповеда за венеците, които грешат след кръщението, да сдобават назад посветитията на Рус и да се издобрят с Господа на Бога. Се дума кай удата и сълзите не фалят от църквата. Удата с която кръщем и сълзите на покората. Той ни думам аз, той думал Свети Амброз. Меѓу другот, папа Пиус, папа Павел VI, думал
creând idenstvenie ченеть шкодно сердцето светоста на себок и едно добростань паза сенцата. Ето што е нужно да сме помирени с братјите, че според греевите само има и ние да патем, ама и другите усещат наследство на тези нашите грееви. Нека пътората са се уйдънвал, за да прават добро. Е защо сега и ние сме тук заедно да правим покора, че лейто и покора да седиш на студия на черквата, ама лей правим за нашите души и за завраща и носате пълтене. Усвост да стои за свърша, аз съм чел тези дена, има един филм, ако сте го видел, Молокай. Йортът от живота на свете Дамяна, той учал на един прунт, па и бригувал тези болнавите от лепра. Но пък като сам той господин, на ког да се изповеда. Па тъй, че дошъл негва поглавар, а той бъл калудер, с една голема ладя, а господин Дамян си на ладиче се е доближил до тука. Ето ни слободно болнавите от лепра да се доближват до здравите. Тъй, че не пробва да се възкача, не ги кринал да се каже, баща мой дума на калудера, преслушай ме светия изповед. По капитана и негова помощница се манал, са се затворил кабината, але, за да го ставят да се изповеда. Па то звика от ладичът на господина да за го дреши, че лекаква грейве е правил. Па той толкова си уменал капитане, той пъш после каже, па ако този челек да си алдува живота за тези болнавите, и той добавил лепрата, не знаят какво е лепра, те падат устните, пръстите, местот на тебе, те паде, изгледа катидърча. Пък ако този светия челек има нужда да се изповеда, тогава с какво дърча аз? Пътай, че учас и опътен работе, пъй дошъл и той на тази инсула, за кайче, да стои у помощ и от той време кай да заслуж и той опрошка на неговите грееве и ле спасението. Като и вдел, обаждам, като и се изповеда, пле има тако за живота на светците, че аз не баш препоръчам на децата, че да се напишат греевете, че ле после може да и разнесипа, макар кой за му чети. Ама имам тако за историята, че толкова си блажай за греевете, пък ти дичал, сате са се изтрил. Не знае в живота на нек светица, че он тази работа. Стои, иска господин Бог да обаче, ако ти жай и ако се отлъчиш, тези двете работи са много главни. Другия, че бе дава се изповедаш и сей ден нищо вреди. Треба да ти жай за той да си направил и да се отлъчиш, що може за се паза и що да бъда по-добър. Но пале за сега толкова, като аз после брат нека ти запълшис, па стоя закрейнем с медитацията. Но потвърдева господин, че ако ще ти кощи, ле тогава уши сати, за се сретен, па с медитациите закрейнем. Пай запробвам, ако нещо сте чула неня, запробвам да й поправим му бъдет, але ако трябва да ортувам по-различит, але ако ищат по-кос, аз съм се преправил и тъй и тъй. Не, той не се прави всек ден, па дано се разчупа, дано дойдат и други, да не знам, трябва да кринем да молим и за той. Хвален бъде Исус, айдар че макар толкова, сега му помогнем, айчо. Омилосърдно блажено Девицо,
bolesna, žalostna, nakaza, tamanjši možda putera, gdje će leći više možnost povaka. Tojta putera ne se prečupa. Gorašte molitva na tojte deca, on nikada ne dejdi utvorva. Dito nužda taj blok u levo, tam pokaže s majtjerska tamara. Sigamo pogleda majtjo, ovele srstva, blažina, devetso. Amen. Slava na Boštajnu, sada i na Duha Svetija, kad je bilo odpočinu, taj siga i zavu, sa te vike, amen. Na Boštajnu, sada i na Duha Svetija. Još jedna hvala pod Isus. Thank you.
Ne, господин, вижте колко яка и чути. Отщут по-далеко буде, отщут по-далеко буде. И слушай, пари, той такой, то и он целу выглядит такой, разбираешь. А он же мой затвор. И ты на Магда за затвор, поэтому сам он же за сортованный. А мне вот блюз. Господин, и он же да се затвор. И он же да се затвор, че ти лоти двата. Вижте, господин, колко яка и чути, оттук е сам след се. Tu e lui Vinol, nu e drug, pentru că asta... Păi eu tot o bloce, ca cu atât pasul până prală, și e ciut. Păi ciut, e mai ciut, după cote, răzbărăt. Tu e ciut, no, eu nu e ciut, eu și nu-și poste. A mai onze, ce tu bași de господин Велчов, e onze. Ale, vezi tu că e, mă, simplu, ca vă rog. Vreți să stăveți gomul. Tehnică totul. Am mă lăsăm cu zăstavăl, bă, s-a întoze guiciuit siga, on necciuit. On necciuit să-mi cu zăstavăl, s-a întoze guiciuit. Toze guiciuit chiar dubre. Am mă bâzva așa, zăștă tu ea stoi la Lyon, zi toți pătă nebro. Dân. Tu se jucă cu ce-o casă. Super, asta e. Deci,